А сега поглед към вечния град и тайните на Колизеума. От август посетителите на Рим ще могат да слизат в подземията на античния театър, където са били държани гладиаторите и лъвовете. BTV успя ексклузивно да заснема уникални места, все още недостъпни за публика. Колизеумът се счита за най-известния културен паметник. За да го видят, всяка година във вечния град пристигат над 6 милиона туристи. Той е един от най-забележителните примери на инженерния и архитектурен гений от древността. Построен преди 2000 години с цел да забавлява императора и римляните, Колизеумът е театър-стадион, побиращ 75 000 публика в състояние да бъде евакуирана за 3 минути през 80 3-метрови врати. Колко ли съвременни конструкции могат да се похвалят с такива изобретения и ефикасност? Поддръжката на Колизеума струва над половин милион евро годишно. Денем край него минават 2000 автомобила, оставящи смог. За да укрепим и почистим фасадата и подземията, похарчихме 23 милиона евро. Най-интересната част на Колизеума е всъщност подземната. Тук са държани гладиатори, лъвове и тигри, които са издигани до арената с десетки асансьори, движени ръчно от роби. Подземята показват и специална водна система, позволяваща арената да се запълни с вода за водни битки. Древните римляни са смятали, че ако изчезне Колизеума, ще изчезне и Рим, а изчезнал ли Рим, изчезва и света. За BTV новините от Колизеума, Рим, Антоанета Николова. BTV